Влог номер 100: как излитам от Англия към България. Ей, тая катрица е по-луда и от мен. Добро утро, хора. 3 дни в Англия винаги свършват супер светкавично, така че оправям тая раница. Вие сам ме гледате как я оправям и си подготвям яденето. Десертчета за цялата седмица: 2 салати с рибатон и 2 протеинови барчета. Питате ме дали ям месо? Само риба ям, друго месо не ям. Може да благодарите на фрикасето в детската градина, готвиха го уникално и повече не искам да видя месо в живота ми. Но и по-добре, ако питате мен, животните са за да бягат по гори и полянки, не да бъдат сервирани в чини. Да показах ви няколко красиви гледки за тая морална дискусия и сега си хапвам салатата на фона на влака. Пътувам 2 часа и този път съм си разписал тема по медицинска генетика за фамилната хиперхолестеролемия. Мале, казах го правилно. Тази тема имам да я представим като презентация във вторник, така че си я прочитам и на Станстед вече имейл. Вижте, хора. Средата на ноември е, но пак е по-приемливо. Някои украси ги бяха сложили на 1 ноември. И време за полет. Тум-турам-тум. Преди употреба прочетете листовката. Ето това е гледка. Залез над облаците. Учих малко по патофизиология и след това си редактирах книгата. Продължавам да работя върху нея. Добре дошли в България. Нека тя да ти напомня. Вече съм вкъщи. Между другото, някой от вас ме попита на кое казвам вкъщи. Не знам, вече са 4-5 такива, обърквам се. А това, което ви спестявам всеки път, след като си изкарам прословутия лаптоп от раницата, само то кадър виждате, е, че го бърша с спирт. Хора, вие бършате ли си нещата с спирт? Защото у нас това е стандарт. Аз имам упох генетично заложен по майчина линия, че нещо ще ми се случи, ако не си измия ръцете 3 пъти и 2 пъти с спирт. Да, не съм си изял салатата и исках да ви покажа какво ме посрещна. Тези прежди, които си взех, и вижте какво направих миналата седмица. Ето това сладко октоподче. Не мога да повярвам колко сладко стана с плюшена прежда. Харесва ли ви? И разбира се, ще усетили ли, че съм в България, ако не ползвам крем Дунавски вълни или пък крем здраве. Това е кремът на поколенията, на баба ми, на майка ми, на всички. С ароматния си глас. Но ще завършва с подготовка за утрешното упражнение по вътрешни болести, че с някакви състояния, които се надявам никога да нямам.